Я се обърни към мама. Айде да правим брррр. Бе. Лампичките, къде са лампичките? Даная, пляс, ръчички. Айде, мама, покажи ми. Как прави магаренцето? Я ми покажи пляс, ръчички. Даная, покажи ми пляс, ръчички. Айде пак. Пляс, ръчички. Виж мама. И мама, пляс. Дани! Къде са лампичките? Покажи ми ги. Покажи ми лампичките. Къде са лампичките? Ето ги горе. Можеш ли да ги стигнеш? И... Лампички. Къде са? Да. Я покажи как пляскаш ръчички, мама. Покажи. Айде, пляс, ръчички. Браво, Даная, браво. Къде е тата? Къде е тата? Оп! Къде е тата? Кой ще да стъпи? Да. Даная, ти... Тата. Къде е шапката? Скоро Даная ще има рожден ден. Бон аниверсер. Аниверсер. Бон аниверсер! Даная, защо викаш като изтървана?